Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Радо и днес ще ви покажа в този клип как да вземете много готин армора, каската, оръжието и кейпа на Oracle клас. Така, ето ме, аз влязах в един сервер, наречен, ще ви кажа как шум. Така, за да ги вземете, трябва да цъкнете на гейм менюто. Така с един клик. След това на Shops. След това More Classes. И тук, където пише Oracle Class Coming Zoom. Цъкате на него. Тук визира Shop. Тук всичко е безплатно. Както и класа, така и всичко останало. Така, платете ги безплатно. След това бих ви посъветвал да си ги енчантнете тук. Даже ето има още някакъв пич. 5 лева. Там. Влизате тук. Си ги енчантвате. Тук пише Enchantment Shop. Енчантвате си кейпа. Тъй като аз съм 51 левел. Съм си го енчантвал на 51 левел. Каската, ако сте 51 левел, ще ви на 48. И съответно оръжието е 49. Ще ви покажа акаунта си. Една секунда само. Секунда. Така. Ето ми го. Акаунта. Сега ще ви покажа инвентара, но тъй като съм нътнат, не мога да пиша, затова и говоря. Тук ги мечовете. Blade have a nice word. Bright Blade. Cherupted. Locked. Vampire Blade of Nougat. Тук и него. Ancient Run Blades. Giant Lollipop. Ето е него. Trick or Treater 13. Battle Oracle Battle Staff. Ето е него. Класовете ми мога да взема още, но после ще ви покажа в репутацията. Mage клас 10 ранг. Necromancer 9 ранг. Oracle 5 ранг. Pumpkin Lord клас, който е за Member Only, е първи ранг. Warrior 10 ранг. Battle Oracle, Battle Swimwear 13, Hidden Chaos Rogue, G-Pet, Oversoul Minion, Peasant Clothing, Wing Ring и маските. Battle Oracle Hood, Frankenstein Curse 13, Cockey Mask 13, Prismatic Top Hat, Pumpkin Green 13, Wicked Witch Curse 13, Oracle, Battle Oracle Wings, животинчето ми е Chocolate Chip Derby, турбичките Candy Corn и Dragon Shinobi, Candy Corn 175 и Dragon Shinobi Token 12. Та ще ви покажа също бланката ми. Извинявам се, че излязах. Съм с лаптоп и ми е малко трудно. Ето ми е. Това са ми оръжията. Blindy Grage Katana, Fluchar Sword, Undead Sword of Reality, Personalities, Dual Sword, Doom Creeper Leg, арморите. Adventure Quest Shirt,
Charles shirt, Crimson Gladiator, Dragon Fable shirt, Able Corp shirt, Hero Mart shirt, Mist Raven shirt, Oversoul shirt и Warforged shirt. Каските. Само Sophisticated Top Hat Monocle, Fierce Blazing и Опа Twigman. Тук няма и турбичките са Note from Mehmet. August Rares Raffle Ticket, Dragon Runestone, Fortune Potion, July Rares Raffle Ticket, September Rares Raffle Ticket и Doom XP Boost. 1 час имам 4 от тях. Това ми е банката. Сега ще ви покажа репутацията ми. Йокай 2 ранг, Аркан Грове 10 ранг, Дамут 10 ранг, Мидсонг 2 ранг, Хроноспам 3 ранг, Евил 3 ранг, Гуд 3 ранг, Хок 10 ранг, Фишинг 3 ранг, Вампайр 3 ранг и Лайкъм 1 ранг, Еделсторм 5 ранг, Thunderforge 5 ранг, Съндесея 10 ранг, Трол 1 ранг, Warhold 1 ранг, Blacksmithing 1 ранг, Warmaster 2 ранг, Spellcrafting 2 ранг, Nerocrypt 1 ранг и Swordhaven 1 ранг. Ето ми ги парите. Парите са ми 14614 голд, а Adventure Coins ми са 25. Това беше потребители на YouTube от мен. Надявам се ще имам още клипове. Това беше от мен, приятели. Чао и ще се видим следващия път. Чао и благодаря. И моля коментирайте, харесвайте и така нататък. Чао.